така, ето че и Милен Узунов се нареди със своето Ауди. Сейфти кара е готов. Рейс директора всеки момент ще мине с зеления флаг и очакваме старта. Вижда се светофара и старт на надпреварата. Илия Царски много силно потегли от дясно да се прехвърлим. Виждате страхотен кадър. Пламен Камбуров, Венци Станев и Камен Василев. Илия Царски с няколко позиции напред. Страхотен старт, както винаги направи мулти шампион на България. Много сериозна атака за Илия Царски. Изключително много се изненадахме. Надяваме се да успее така да достигне по-напред в класирането. Нади спирането за 6-ти завой. Безгрешен беше тук. Много дълбока атака. Ръчна Илия Царски обърна свой автомобил и още една позиция успява да се добере до третата позиция. Много красива атака. Сега да превключим на другата камера. Ето, в втората половина на трасето. Така, следиме Камен Василев. Пред него Илия Царски. Илия Царски е на фокус в момента, тъй като всеки момент мисля, че ще застигне Венци Станев. Напред пък се откъсва лека по лека Пламен Камбуров. Ого, тук много дълбока атака, мисля, че щеше да опита Илия Царски. Все пак направи много късно спиране и виждате, това даде ефект. На абсолютния лимит е Царски в момента. Наистина гледаме едно страхотно състезание в тази серия. Да видим Илия Царски ще успее ли да достигне пилотите пред него. Ето го Илия Царски, колко ще остава за тях. Той им... Как се справи с спирането? Далече е още, далече е. Напитва достатъчно време да се опита да атакува втората позиция. В момента чакаме автомобилите се появят на нашите камери. Ето на изхода на 11-ти завой наблюдаваме отново Илия Царски. Ето го Пламен Камбуров. Седем от Венцислав Станев. Успява сякаш Венцислав Станев да се доближава до Пламен Камбуров. Докато Илия Царски сякаш позагуби своя ритъм тук. Атрактивни минавания. Наблюдаваме тук също. Илия Царски наблюдаваме отново. Зад него е Камен Василев. Позагуби ритъм Илия Царски, който позволява пък на Камен Василев сякаш да възстанови някоя друга секунда спрямо него. Благодарим на Илияна Въжарова. Те се присъедини като член на канала. Продължаваме да следим битката в серия Макси, която сякаш така приключи, бих казал. На стабилна дистанция е Пламен Камбуров пред Венцислав. Мисля, че няма да имаме изненада тук до края. Камен Василев също пък не може да доближи Илия Царски. Наблюдаваме изкачването към минаването 5-ти завой, към 6-ти. Владислав Станев наблюдаваме в момента с жълтата Ево 10-ка. Има шансове той. План Камбуров към момента е безгрешен, но пък на изхода от завоя успява да съхрани повече скорост, докато Владислав Станев не успява. Съответно Камбуров успява да задърпне повече дистанция.
още малко му трябва сякаш Владислав Станев да успее да покрива темпото на Пламен Камбуров, за да го достигне в атака. В момента състезателите преминали около 3 обиколки. Има още време. Както знаете, тук ще се решава и титлата, като в момента сякаш Пламен Камбуров има доста голям шанс да вземе, да стане шампион и в писта, освен в планинско. Да, в момента те са с равни точки с Илия Царски. В момента Илия се движи трети, Пламен Камбуров е първи. Ако така приключи, Пламен Камбуров ще дублира шампионската титла и в пистовия шампионат. Ето го Пламен Камбуров с първи номер. Продължава да е далеч Винцеслав Станев. Изключително мощни автомобили са били винаги тази серия. Атрактивно минавания виждаме постоянно. Но сякаш наистина дистанцията се повеличи между Пламен Камбуров и Винцеслав Станев. Както и другите състезатели се разпокъсаха. И затова в момента е малко трудно на нашите оператори и на нашия режисьор тук да определи кой да наблюдаваме. В момента виждаме Емилен Узунов, който е последен в класирането. Ще бъде застигнат той със своето Ауди. Еми, разкъса се, за съжаление, колоната. Подказа се сякаш Илия Царски да гони. Много сериозна дистанция се образува. Но тук нататък е въпрос на съхраняване на скоростта и опазване на техниката. В челото мисля, че няма да има промени. Много атрактивно парзаля тук Боян Марков. Зад него Виктор Янчев с това уникално BMW. И Диман Георгиев виждаме също след него. И Диман Георгиев, да. Специал старт направи Илия Царски. Тук е накара да подкачаме. И така доста позасили темпото в началото, но сякаш се подказа да гони. В момента следим Виктор Янчев. Виждате, че вятър буквално спря. Вече нямаме вятър. И ръчно видяхме. Е, за шоуто Виктор кара. Виждаме, че автомобилът със задно предаване, съжаление, не може да, така, да успори хегемонията на 4x4 и на Митсубишитата най-вече. Шест тура вече навъртя Пламен Камбуров. Увеличи той дистанцията си спрямо Винцеслав Станев. Почти 4 секунди ме разликата. Вече. А това е Диман Георгиев с Subaru Impreza. Връщаме се в челото. Стига Пламен Камбуров в по-бавните автомобили. Това може да позволи на Венцислав Станев да го стига, но в момента явно Венцислав Станев ще влезе в трафика. Тук просто няма и да иска, няма как да направи изпреварване на по-бавния автомобил в тази част от трасето. Правил се Венцислав Станев с трафика, но това му коства време, което е плюс за Пламен Камбуров. Безпроблемно състезание за Пламен Камбуров.
Отправя се той към 8-та обиколка вече. 7 обиколки към момента е навъртял той. В последната обиколка под 3 секунди е била разликата с Венцислав Станев. Да видим тук колко ще, но тук наверное ще е повече заради трафика. Качва се нагоре Венцислав Станев през петия завой. Тук се подготвя спирането за шести. Както виждате, към момента тук в тази категория не видяхме никакви късни спирания. Доста прецизни са пилотите. Това е 7, 8, 9 и 10 завой. Въпреки че не виждаме много вятър, в слушалките, в микрофоните на камерата се чува. Тук има изпреварване от страна на Камен Василев. Много проблеми виждаме за Виктор Янчев. За съжаление, той така няма да завърши. Илия Царски задмина по-бавния Светослав Ковачев. Ако искате, може да проследим и една обиколка на Боян Марков, който е с същата разцветка като на Илия Царски. Само да го намерим, тъй като доста атрактивно преминава през обратните завои. Така, ето го Боян Марков, виждате. Класическо изпълнение. Към първи завой се отправя. На пета позиция се движи в това домашно за него състезание. Светослав Ковачев, който също е с горе-долу сходен автомобил като този на Боян Марков, е на седма позиция. Илия Царски отново на екран. Затваря поредна обиколка. Остават две обиколки до края на състезателната дистанция, която е с 30 км пробег. Черната е в десетка на Камен Василев, продължаваме да наблюдаваме в момента. Светослав Ковачев беше това. Камен Василев. Една обиколка до края на състезанието. И да видим Пламен Камбуров, ето го и него. За съжаление на Венцислав Станев не успя да поддържа темпото, което Пламен Камбуров демонстрира днес. И Пламен е на път да спечели втора шампионска титла за тази година. Една в планински шампионат и една в пистовия. Като в двата шампионата той кара с съвсем различни автомобили. Планински шампионат той наема автомобил, една доста интересна Шкода Фабия. Тук кара със собствената си Mitsubishi L9. Правя се той вече към последните завои.
Така, последни метри застигат лидерите Костадин Костадинов. И финал за Пламен Камбуров. Победа. Какво се случи тук? Какво стана тук? Какъв беше този финал? Просто нямам идея. Какъв беше този хаос? Той в крайна сметка все пак финишира. Мисля, че имаме финал. Какъв финал? Печели състезанието. Но какво се случи? Да, виждаме, че след финалната линия рейс директор тук дава насоки. Брутален блъсък беше това. Нещо не се разбраха общо за ето кой на къде да завие. Много тежък удар беше. С гръм и трясък приключва шампионата. Направо не бяхме тук. Аз не знам какво да кажа. Днешния ден просто доста работи се нагледахме. Все пак не се стигна до по-сериозен инцидент. За щастие. И се случи след финала. Да, виждаме клетката до Тончо Тонев, рейс директора, който е с флага. Зад него е клетката. Ако бе се случва по-рано, ще шампионата се развие по много различен начин. Стана някакво забавяне в края с настигнати Костин Костадинов. Всъщност, доколкото го виждаме тук по-назад, инцидентът така е доста наистина интересен. Наистина нямам представа какво се случи. Thank you.